Отиваме в Ница. Петя Желева, включваме сега. Петя, здравей! Здравейте! Не мога да кажа дали тук сънародниците, които виждате на опашката зад мен, са варили компоти, правили със сладка или нещо друго, но определено са доста активни, с изключение на първия час между 7 и 8, в който нямаше нито един човек. През последните часове опашка от хора, от желаещи да гласуват в единствената секция в Ница. Такова е положението и в Париж, и в останалите големи градове. Между другото, Ница е едно от 6-те избирателни, от 6-те места, където се гласува с машини. На друго място това е в Париж, в Лион и в Туар, тъй като на предходните избори е имало повече от 300 гласуващи. Тук има поставени две машини. Всичко върви по ред, так, макар че има известно забавяне с вота заради машините, тъй като има хора, които гласуват за първи път. Сега, за изборите в живота и в спорта. Предлагам ви да чуете кратко интервю с Воля националката ни Ева Янева. Гласувам, защото правото на глас е свобода. Смятам, че няма най-важен избор в живота. Тези избори ги правим всеки ден и смятам, че това е нещо прекрасно да можеш да упражняваш истинското си желание. Най-трудният и тежък избор, който ми се наложи да направя, е да спра шоколада. България или Франция след края на спортната ми кариера? До преди години бих казал определено Франция, но от днешно време определено това е България, защото България е в сърцето ми, защото това са моите корени, защото това е моята сила, красотата. България е неповторима и бих искал един ден да живея там. България за мен е родината ми, красота, свобода. И мисля, че България може да бъде една прекрасна държава. Един от най-трудните и тежки избори, които съм правил в живота си, и по-скоро последиците от тях, е това да избера кариерата за моя реализация в живота и винаги да бъда далече от семейството си. Да правиш избори не е тежко. По-скоро е тежко последствията, които идват след направените избори, и затова е важно човек да си дава сметка. А с чувство за хумор и от шоколада е лесно да се откаже човек.